Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с изключение на един единствен, ви давам по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 231. Тест за теб. Изправи ръцете си пред себе си, сега ги съедини и преплети пръстите си. Ще забележиш, че единият ти палец е върху другия. Сега смени само положението на палците. Как се чувстваш, когато другият е отгоре? Постави си оценка колко некомфортно се чувстваш от 0 до 10, където 10 е ужасно. Този елементарен тест показва в каква степен се противопоставяш на единствената константа в живота – промяната. Колкото по-висока оценка си поставил, толкова по-трудно приемаш промяната в живота си. Сега промени позицията на палците си 20 пъти. Другите ти пръсти отново са преплетени. Сега ги промени още 10 пъти по-бавно. Сега ги промени 20 пъти по-бързо. Оцени отново колко некомфортно се чувстваш от 0 до 10. Ако ги смениш още 50 пъти, ще забравиш кой пръст първоначално е бил отгоре. Винаги помни, че действието прави промяната лесна, така че ако искаш да промениш нещо, просто действай.